Здравейте! На днешната дата, точно преди една година, стартирахме нашата рубрика на този ден. В този период осъществихме... Не! Така. Нека да опитаме да съберем нещо от себе си. Ус! На този ден леготите ми господин Христо. Добре, опитах се да си изкарвам с нещо, не да не смия от тебе. На мен трябва да видите. Той си прави На този ден господин Христо. В този период осъществихме... Сериозно. Съброме. Айде. Разбира се. Торстици. Да. Здравейте! На днешната дата, точно преди една година, стартирахме нашата рубрика на този ден. В този период реализирахме 124 машинописни страници под формата на сценарии за кратки видеоформи. В нашите социални мрежи споделихме с вас 170 видеоклипа, посветени на значими личности и събития от далечната история или близкото минало. Легендарният композитор и капелмайстор Панайот Христов Ипов. Художникът Густав Климт. Рене Магрит. Игор Стравински. Патриархът на българската литература Иван Вазов. Достигнахме над 40 000 гледания в YouTube и над 111 000 гледания в TikTok. Някои от тях предизвикаха сериозни дискусии, които продължават и до днес в коментарите. Останахме верни на идеята, че голямото изкуство е онова, което възпалява съвестта и поддържа паметта жива. Не се ограничихме само с някои от най-заближителните български актьори, като Георги Георгиев Гец, Любомир Кабакчиев и Никола Анастасов, а погледнахме към световната сцена. В архива ни може да намерите личности като Антон Чехов, Франческо Петрарка, Александър Блок, Антонио Вивалди и много, много други. Не пропуснахме и да бръкнем в раните от някои събития, като падането на Берлинската стена, преврата от 10 ноември, разсекретяването на досиетата от Държавна сигурност, както и хората, свързани с тези процеси. Защото там, където няма свобода, няма и изкуство. Разбрахме, че няма как да правим театър с добавена стойност, без да поставим на дневен ред обществените проблеми. И ще продължаваме да го правим. Бъдете съвсем скоро с нас на 31 януари в салона на кинотеатър Освобождение от 19:00 часа, за да видите как за 11-ти път ще изиграем дебютния ни спектакъл Архангел Михаил. За билети, отстъпки и специални оферти посетете нашия сайт Конфликт.bg. Ние сме театрално дружество Конфликт. Бъдете здрави! И ходете на театър. В този период осъществихме писни страници. Актьори като Любомир Кабакчиев, някои спорни дати и събития като... Чакай, не!